неговото изложение. И с тези няколко думи каня на трибуната Елисавета Стойчева и Елена Тачева от Югозападния университет Неофит Рилски с техния доклад под заглавие „Паисий с оръжие в ръка“. Ще завършим бой. Имате думата. Може ли да правим така? Знам, че всички сте да правим, но просто няма как даже да се прячкаме. Да започна с едно извинение. Не успях да чуя всички доклади, а видях много интересни неща в тази конференция, този колегиум. И само искам да кажа, понеже съм сигурна, че колеги, с които се познавам от години, се питат защо сме за авторки. Не по някаква друга причина, а поради това, че в нашия университет това е изискване и всеки един докторант трябва да има поне няколко за авторски изяви със своя научен ръководител. Сега давам думата на Елисавета. Уважаеми колеги, настоящия доклад е свързан с дисертацията ми „Паисий в научното и популярното съзнание“, върху която работим от 2011 година. А най-пресният подтик изскочи от материална тема „Тайните бойци на българските манастири“, публикуван в сайта iadara.com на 28 юли 2013. Материалът препраща към текстове на Климент Рилец и Агапи Рилски, но основно е базиран на публикации от вестник „Сега“ 2006 година на книгата и на книгата на господин Дориан Александров „Бойни изкуства и военно дело на древните българи“, издателство „Тангра“ от 2004 година. Освен чрез посочената книга с Дориан Александров се запознахме и чрез електронната му визитка, представена в българския национален вестник „Атака“, брой от 2006 година. Във визитката е посочено, че той е ветеринар по образование, работил е в две софийски клиники, автор е на друга книга „Ортодоксален Тай Дзи Цюн“. Също така, той е председател на сдружение „Българска орда 1938 и съучредител на Българската федерация по ушу. Ордата била закрита от комунистите и е възстановена през 1995 година. Тя казва за себе си следното, цитирам: „Ние сме една патриотична организация, която отстоява защитата на българските национални интереси. Интересуваме се от древната българска история и осветляването на белите и полета, както и разобличаване на фалшификациите в нея, тъй като тя, особено древната ни история, е фалшифицирана. Има един наш следовател Тачо Танев, който изтъква, че в по-голямата си част тези историци, които са писали българската история след освобождението, не са българи. Те са с чужд произход. И поради тази причина тя е написана от гледна точка на чужди исторически школи, но не и от българска гледна точка. Ние отстояваме вижданията на такива изследователи като Раковски, като Паиси, Ермонах Спиридон Габровски, доктор Ганчо Ценов и други, чието трудове са били или умалуважавани, или укривани и унищожавани“. Край на цитата. Въпросният материал от iadara.com коментира таксидиотството. Самата дума таксидиот е правилно свързана с гръцки език и определена по речника на остарелите и чужди думи така. Означава пътник, духовник и изповедник, и тези хора са имали огромна будителска работа. Основни значения, свързани с таксидата като дарение, основен елемент от практикуването на вярата на възрожденеца, не са пропуснати, но и не са сериозно осмислени. Материалът започва с твърдението, че, цитирам, таксидиотите са били една от най-големите тайни на българската църква. Затова днес има много малко и откъслечни сведения и факти за тези специални монаси. И завършва с думите: „Защото благодарение на тях, таксидиотите и на тяхното небесно застъпничество, ние имаме Божията милост
да изберем своя утрешен ден. Утрешен ден, който за тях имаше само една светлина, събрана, двете най-важни за живота на всеки истински българин думи – вяра и свобода. Край на цитата. Между вярата и свободата ще е типичен електронен колаж, в който виждаме манастирски силуети с силибойни кули, с нази нечетливи надписи, стилизиращи старото писмо, кадри на съвремени състезания по етични бойни изкуства, мъже облечени като православни монаси с пистолети в ръка, манастирски икони, бойци, кръстове, това си знаете бойни кръстове, неизвестни нам оръжия от дърво, от метал и въже, както може да се види. Има и монашески шествия, които аз бих свързвала повече с католицизма, отколкото с православната традиция. Там е портрета на Левски и други. И след тях ни впечатли добре известният учебникар от учебниците портрет на Паисий в манастирската стая, с перо в ръка, глабен и пишеш историята в по-добре. Добре разпознаваемите гравери на изобразителния изкус от втората половина на 20 век. Изхождайки от теоретичните бази на сегашната въвъждениска, коментарите на този портрет са обозрими и възхождат най-кратко казано към фигурата на първобудителя, който несъмнено е матричен за Паисий. От по-тесния хоризонт на дисертацията на Елисавета, а тя е Паисий в научното и популярното съзнание, коментарите, които прави сайта, са интересни, те са ни по-малко известни, затова ще се спрем на тях накрая. Преди всичко откриваме доста силно изразената конфронтация с учебникарския прочит на Паисий, проведена на нивото на видимостта. Паисий не е старец белобраз, а млад мъж със стройно атлетично тяло и има фигура като на Аполон. Аполонът се явява с познатите ни материали за първи път и събира вниманието толкова, колкото футболистите от течащата челото на материала лента. Вероятно, като тези футболисти и Паисий е здраво нетрениран, защото, както пише в сайта, цитирам, той подлага на много тежки, продължителни тренировки за сила, физическа устойчивост и бойни техники. Неговите юмруди са били като бойни чукове и надали някой устоял на тях. Край на цитата. Това твърдение повтаря част от легендарния корпус, свързан с таксидиотите, според който таксидиотите са можели да убият бик само с един юмручен удар в главата, а с гегата, която са носили, са могли да погубят цяла банда разбойници. Разбира се, литературната сетивност лесно би ни прехвърлила и към Ботев, по-точно към приписаните му думи. Аз ще направя ръцете си на чукове, кожата си на тъпан, главата си на бомба, пък ще изляза на борба с стихиите. Тази сетивност ни пречи веднага да се досетим, че често Ботев и Левски, чийто портрет е единствен до Паисиев в сайта, са направо несъвместими, особено според спора, чия Ботев, фиксиран през 20-те и 30-те години на 20 век и добре разгърнат в идентичната по заглавие брошура на Петър Наумов. Не му е и нужно, ароматът на отдавна запомнените крилати фрази може да надвиши този на китайското, по-специално на манастира Шаолин, който неколкократно е поставен в лиазон с Света гора, един от центровете на таксидиотството. В днешни дни много следователи на таксидиотството правят връзки с китайските будисти и японските самураи, твърди сайта. Нещо повече, таксидиотите са наречени българските нинджи. Със сайта ще спрем до тук. Така, колеги, тъй като искаме да се вместим в времето, което ни е отведено, а пък ни се ще да има и повече време за дискусии, ще обобщя само финала на нашата обща работа, която сами се досещате, не е достигнала до финал, но вече е на едно добро ниво според мен. И така, тъй като работата изследва Паисий в научно-популярното съзнание, ние естествено обръщаме поглед към по-голяма част от тези текстове, които са излизали под формата на популярни книжки от началото до края, всъщност до 70-те години на 20 век. Ще ги обобщя така. Една част от книжките, това са художествени текстове за Паисий, писани през 70-те години. Аз повтарям, обобщавам това, с което ние сме решили да работим, защото иначе
всички знаете, че работата ни би била много зрима. 70-те години не са, разбира се, случайно време. Те са свързани с много неща, но според нас най-вече са свързани с една реакция срещу скорошната тогава канонизация на Паисий Хилендарски и с желанието така, държавната дисциплинарна машина по някакъв начин да си върне участие Паисий в нейните си рамки. Затова той изведнъж се оказва повече светски, по-малко таксидиот, повече борец. На него му се приписват редица интересни от днешна гледна точка елементи и най-вече такива, в които го виждаме в ръка наистина с една наследствена сабия, която се предава, например, в неговия род, това е по версията на Димитър Делян от 70-та година. И с тази сабия той убива 13 турци, защитавайки частта на сестра си Теодора и там вече вариациите са ви много ясни. По-долният пласт на това, което изследваме, това е детската литература от 20-те и 30-те години на 20 век. Не случайно ние посочихме, че и легендите, върху които се базира текста, са от този период. Като в тази част на нашето изследване визираме много детски книжки, детската литература е добре изследвана. И ни интересуват най-вече иллюстративните части на детските книжки, в които често виждаме Паисий в една доста борческа поза, а на няколко пъти, например в поредицата детска библиотека, го виждаме в титулната страница на фона на едно черешово топче. Третата група текстове, това са легендарните сведения за Паисий, които са доста много, както всички знаем. Част от тях са коментирани още в началото на 20 век от Димитър Маринов. Те са разпръснати в популярни научно-историографски, вестникарски, псевдохудожествени и прочие източници. И всъщност бих казала, че те коментират Паисий в целия интелектуален спектър на Възраждането. Включително през призмата на родоначалничество и родоначалничеството и назначинателството на новата епоха и образуват разнообразни версии. С тези версии Елисавета се е занимавала много, тя е правила публикации, те са изключително интересни. За съжаление обаче ние просто не знаехме, че тук ще има мултимедия, щяхме да ви нанесем. Но би ги определила елементите на тези версии, обособени около няколко такива пункта. Аз в момента така се сещам за верица и неговата рубрицирана структура, която е задължителна, примерно в житията. За всички е ясно, че всъщност житийният модел не тръгва от средновековието, но за Възраждането той е добре дошъл. Няма да се връщаме към Плутарх. Да, тези рубрицирани структури най-кратичко са следните. За родното място, за семейството, за избора на монашеско попище, за перипетиите на пътуването и други, които пък съответно дават вече известните ви Панагюрска, Доспейска, Райовска, Райковска, Босилеградска и други версии, които също са безкрайни. И накрая в заключение, тъй като ние пък някакси в нашата работа в този момент не сме се опирали на Колингуд, нито на другите автори, които бяха споменати тук, не защото не сме го искали, а просто защото сме решили този път да бъдем без чужди контексти. Затова все пак искам да посоча на какво благодарим. Благодарим на двама мои колеги от Благоевград, Стилян Стоянов и Тяна Стоянова, които са специалисти по популярна литература. Благодарим, разбира се, на Аретов, на Даскалов, на Албена Кранова, защото те са ни помогнали, ако не сега, то по-преди, когато сме се интересували от техните текстове. Разбира се, най-вече в случая трябва да благодарим на същия този Дориан Александров, чиято книжка я носим,
и по-специално на това, че тъй като той е автор и на много популярни текстове за здравословното хранене и за Танята да остане млади, ни е спестил една нова версия, а тя е за смъртта на Паиси, може би той просто е починал, ако беше така до край прочетен вариант, от някаква степен на недохранване или недосущ познаване на тайната да останеш млад. Благодаря за вниманието.